третия ден още на обяд се изморихме от риби, направо ги спукахме. В момента Зари вади още една. Не знам колко риби сме извадили, обаче сигурно на човек има по над 10 риби. Някой вече спят от умора, имаше и големи туни, пак ги набарахме. Наистина, наистина нещо уникално, като джуроми и труп. На части пропускаме и наловим. Част от нас почиват, другите ловят супер изморително. Жегата ни напъна след 2-3 дена буря, сега е доста по-добре времето. Обаче слънцето мори, рибите са повече. Оп, ето са рибата. Виждате червеното груперче, красота. Айде да го штракнем. Опе! Ето ти риби ловим. Зари ги разпуква. Събра малко сили. Ето го монстъра. Червеният. Те вчера вечеря. Тия бяха умопомрачително вкусни. Дай, води! О, дошъл! Оп, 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 май искам, май искам! Не бе, не искам. Ама е голямо. Че мен е голямо. Всичко е точно. Ко направи пилот? Вади, откачи ли ти се? Вода. Чек, чек, чек. О, GT! GT! GT, бе! Скория! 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 Мете! Мишон, Мишон! GT! Кое? Изваже, момче! Там е като куче! А? Да, бе! Ма се дърпаше бая, сигурно е някаква баракуда. Тръскаше много. Зари, я мръдни малко по-назад да мога снимам. Ело тук е мога снимам. Маяц. Туна, туна. Снимам, снимам. Много викаш. По мене. И по мене. Нищо ти. И до утре. До утре и вече ще си заглъхна. Лотка, един спит ринг. А, какво викаш? Не е много малко и обиди го и засили. Не, потика се на маста, някъде имаш някъде. Сигурно се е туна. Дърпа ли се? Дърпа се. Има и авансор. Ще е скива GT. Онда е. Е, бим ти хамологията. Викаш се спи, джига да си го измъкнал да се.
Нега тега му е със става лица. Не е твоето. Не бей. Браво бе, браво бе, момче. Махни ми пуха. Готов? Охо-хо! Дръпни леко, може има още едно. Това е огромно, бе! Ево, докторе, кола си беше. Ти се беше заредил. Огромна е. Окей, every crush. Дайте му колан, бе. Джопа, бе. Да. Какво? Байсе, че то е злобен. Какво обяда тия риби? През 5 минути удари. Защото аз ял. Защото? Ти яде, ме. Е, там момчетата отзад вадат нещо, сега ще отидем да видим точно какво е. Големо. На светло не му е пил никакъв дъхва на троя кяло. Това е на колана, бе. Е, дай му добро клица. Дясно. Колко? Много. Дай, вади, вади. Абе, това има ли 200 грама, бе? И 20. Толко? Как джукви? Аре, бе, още не имаме лахи, бе. Махи? Не имаме едно махи, махи, бе. Не го отпускай и така. То също. Да. Цвят! Ай, че тук е флипки, че е на репетата. Уоу! Не, това е джобфиш. Джобфиш. Грамаден. Е, ти ръкавица. Това на клана има... Не е с тия клещ на клана, чакай! Но мога да не е закачил за това. Тунама си е закачил некъде трябва. Тя и неговата е свища. Държвай се. Дай ми мокото. Айде, пилон, бъдя. Снимки с туни имам. Охо! Та го е глътнала целя. Нямам ръкавици, човек, не мога да... Чакай, дай. Пилот! Тето е. И свет. Та Стефан, али една и съща? Една и съща! Пилот, да! Улегна ли ти? Не ми улегна! Три риби в момента! Три риби! И ти ли си на колан, бе? Абе, кой ли не? Всички бая! Пилота! Зари бани нека монстър и той! Кой ще изкара пръв?
близо ли е, Зари? Не знам. Не, поне още 20 метри. Не знам дали е чекия, ма е някакъв сфер огромен. Бе, май не е малка. Зима остава, сега е момента да е на това. Също пътен си това ще бъде. Завърти го преди беше кола. Идеално. Я се обърни към мене са. Раз, два, три. Тя...